Здравейте, аз съм Иви, а това не е точно влог. Не е точно влог, защото няма да ви кара да се забавлявате и да се усмихвате, а ще е нещо, което ще ви кара да се замислите. Да се замислите на нещо, което ще разберете след малко. Но първо предпочитам да ви се представя. Както разбрахте, казвам се Иви, живея и уча в София, в столицата на България, която абсолютно всеки един човек не оценява това, което има. Това ме кара да се замисля и да правя тези неща. Тези неща, които ще правя в продължение, не знам, колкото вие ми дадете възможност. А сега искам да ви представя това, което всъщност е главната идея на тези клипчета, които ще правя. И аз в тези влогове единственото нещо, което ще правя е да ви моля вас да се замислите над тези неща и да отделите поне малко време за тях. Имам сестра. Сестра е на 21 години. Разликата ни е около 9 години и за тези 9 години съм разбрала. Сестра ми учи в училище за нарушено зрение Луи Браил, а точно това ще бъде главна тема днес. Точно това училище, което помага на такива деца с всякакви проблеми, да могат да имат навици като нас и да могат да се развиват като нас. Както знаете, това не е възможно и няма как да стане реално заради повечето лекарски грешки или заради нещата, които са се случили следствие на нещо. Но това нека оставим на страна. Нека говорим за тези деца и за това училище. Замислете се, че това училище помага на тях изключително много, както това ще помага на вас. Всички сме недоволни. Абсолютно всички сме недоволни от учебния процес, от децата вътре и абсолютно всичко, но тези, които са в училище Луи Браил, са изключително доволни. Там няма тъжни деца. Там може да видиш само усмивки. Усмивки обаче на деца, които са болни, които са претърпели нещо жестоко и нещо ужасно. Аз искам да ви помоля вас да помогнете на това училище да се развива, да стане още по-голямо и да може да има много повече деца вътре. В момента там приемат, мисля, че деца от 7 годишна възраст до 19 годишна възраст. Затова е и СОУ. В него екипът е изключително голям и имат съвсем нормални часове. Имат часове по математика, имат часове по рисуване, излизат навън, имат физкултура. Абсолютно всичко, което ги имаме ние. Но при тях е доста по-ограничено. Нещата, които правят те, са изключително интересни и децата там се забавляват изключително много. Отдолу под клипа ще бъдат абсолютно всички сметки и неща, които искате, които можете да помогнете. Но дори и да не помогнете, можете да разпространите клипа, за да могат да видят повече хора за това училище. Абсолютно съм сигурна, че родителите ви знаят за кое точно училище става въпрос и знаят какво се случва там. Аз просто реших да ви изясня малко повече за нещата, които правят и за това, което се случва. Защото тези хора правят наистина много добро. Много добро за не едно, не за две, а за дозина деца. Деца, които не се усмихват толкова често, а се усмихват само когато са там. Защото в домовете, повярвайте, в тях не могат да получат чак такова внимание, защото знаете, че всеки човек има задължения. Аз ще ви се помоля изключително много да споделите клипа или да помогнете с нещо, защото това значи много за мен. Решила съм всяка седмица да ви запознавам с някой човек или да ви представим нещо, за което вие можете да помогнете. Да отделите едно левче на седмица, да спестите някоя закуска или просто да дарите една усмивка. Това, което ви казвам, е изключително банално, но моята цел в момента е и аз да помогна, така и вие. Аз правя всичко възможно. Затова много ви благодаря, че